Твоите приятели са важни за Бог. Дейвид Уилкерсън, 14 септември 1998 година. Кои хора наричаш свои най-близки приятели? Вярваш или не, този въпрос е от голяма важност за Господ. И това е така, защото твоите приятелства говорят силно както на Бог, така и на света за състоянието на твоето сърце. Мисли ли си някога да се молиш? Господи, какво мислиш за моите приятелства? те угодни ли са ти или не. Истината е, че един праведен приятел може да те води към Божието благословение и благоволение, защото те насърчава към благочестив начин на живот. От друга страна, един нечестив приятел може да стане обвързваща верига за всякакъв вид зло, водейки те към ужасяващи робства. Когато използвам думата приятел в това послание, аз нямам предвид близки членове на семейството, като съпруг или съпруга, родител или дете. Определението ми за приятел тук е някой, с когото ти си тясно свързан. Този, на когото споделяш открито. Казано накратко, приятел е някой, с когото ходиш, говориш и разкриваш душата си. Разбира се, може да имаш различни кръгови от приятели. Имаш бизнес кръг, който включва твоите колеги, партньори и клиенти. Имаш социален кръг, състоящ се от тези хора, с които дружиш на повърхностно ниво. Също може да имаш и контакт с невярващи познати. Апостол Павел казва, че е невъзможно за нас да избегнем този вид контакти. В противен случай би трябвало да излезем напълно от този свят. Но кръгът приятели, за който Бог се интересува най-много, е тесният кръг. Твоите сърдечни приятели. Това са хората, които обичаш най-много и които имат определено влияние в твоя живот. Вие естествено се привличате един към друг и сте в съгласие за повечето неща, така че не се опасявате да отваряте сърцата си един за друг. Казано накратко, вие имате взаимно притегляне. Нашите сърца непрекъснато изпращат сигнални послания, които привличат вниманието на другите с това, което е дълбоко в нас. Виждал съм тази истина силно изразена в нашето събрание в Times Square Church. Например, една похотлива, плътска жена може да дойде на богослужение за първи път и да започне да гледа наоколо. За няколко минути тя ще направи контакт с всеки мъж в събранието, който има блуждаещи очи. Самият нейен характер изпраща сигнали, които привличат подобни сърца. По време на една служба наблюдавах с очудване как бе установена връзка между двама младежи наркомани. Единият от тях беше зарязал нашата рехабилитационна програма, без да се освободи от привързаността си към кокаина. Докато стоеше в събранието, той изучаваше всяко лице и скоро направи връзка с друг борещ се наркоман. След службата видях двамата младежи да вървят заедно надолу по улицата, говорейки си тайно. Беше на лице не свято притегляне и техните духове влязоха в контакт. От друга страна, веднъж наблюдавах с интерес един благочестив библейски студент, който беше посетил събранието ни. Чудих се с кого този младеж би станал приятел. Тогава една вечер след служба го видях да говори с други двама изключително посветени вярващи. Нещо в този млад мъж беше привлякло тези благочестиви хора и сигналът беше уловен. Сега, Библията ни казва, да не сме невежи относно измамите на сатана. И една от най-често срещаните атаки на дявола срещу нас е да вкара в близкия ни кръг от приятели някой, който е в заблуда. Един пратеник на Ата, който има мисия да ни унищожи. Сатана използва този трик, особено при самотни и състрадателни християни. Той се опитва да превърне непроницателната доброта на един човек в контакт с нечист дух. Някога имах един приятел служител, който бе освободен от проблем с пиенето за няколко години. По някакъв начин той разви близко приятелство с един пастир, който живееше стотици мили далеч. Човек, който никога не бе освободен от своя алкохолизъм. Двамата започнаха да провеждат съживителни събрания заедно и да споделят един на друг своите проблеми. И скоро единят проповедник убеди моят приятел, че няма нищо лошо да се пие умерено. Той подмами приятели ми обратно към пиенето и за кратко време двамата станаха алкохолици. Загубиха църквите си и завършиха на улиците на Нью-Орлеан. Аз вярвам, че дяволът изпрати този пиещ човек в живота на моя приятел. Сатана знаеше, че не може да стигне по никой друг начин, за това той вкара в живота му един лъжлив приятел, за да го унищожи. Нека ви покажа от писанията какво става, когато един благочестив човек се сроди с нечестив приятел. Цар Йосафат беше праведен човек, който царуваше на Тюда, когато царството на Израел беше разделено. Сърцето на този човек бе напълно отдадено на Бог, и той бе благославен и почитан повече от всички по своето време. И Господ бе Иосафата, понеже той ходи в правите пътища на баща си Давида. Второ летописи, 17.3. Но писанието казва, че Йосафат се сроди с нечестивия цар Ахав, който царуваше в Северното царство на Израел. А Иосафат имаше богатство и голяма слава и направи сватовщина с Ахава. 18.1 Библията казва за Ахав, от всичките израилеви царе, които бяха преди него, Ахав извърши повече да разгневи Господа, израилевия Бог. Трето царе, 16.33 Много от вас биха се очудили как може един праведен цар като Йосафа да се свържи в роднинство с толкова нечестив човек. Аз вярвам, че има една единствена причина за този несвят съюз. Той бе част от сатанинския заговор за унищожението на праведния Йосафат. Виждате ли? Иосафат беше очистил земята, унищожавайки всички идоли на Валам и убивайки до пророци. Но нечестивата жена на Ахав Изавел се поклонеше на Вал и тя знаеше какво бе направил Иосафат с нейните идоли. Така че тя се залови да унищожи този благочестив човек. Изавел скруи заговор заедно с нечестивата си дъщеря Готолия, да се промъкнат в благочестивия дворец на Иосафат. Скоро младата Готолия срещна сина на Иосафат Йорам и тя използва целия си женски чар, за да завладее сърцето му. Планът успя. Йорам реши да се ожени за Котолия и той отиде при баща си, за да го помоли за неговото благословение. Иосафат се съгласи глупово. Когато писанието казва, че Йосафат направи сватовще на Сахав, това означава, че те бяха в съюз поради брак. Дяволът трябва да е танцувал от радост заради този съюз. Сега Йосафат щеше ще да има постоянен контакт с нечестивия Хав и да е подвластен на чара на нечестивата му дъщеря. Казано просто, злото бе проникнало в най-вътрешния кръг на Йосафат. Накрая, когато Йосафат умря, Йорам се възкачи на трона и Изавел взе нещата в своя ръце. Нацията бързо се върна към идолопоклонството. И дори накрая Йорам обише с тези братя. Но това бе само началото на кръвопролитието в Юда. И всичко това се случи, защото Йосафат си позволи да се сроди с нечестив човек. Трагедията е, че той, не трябваше да го прави. Виждате ли, щеше да е невъзможно за Йорам да се ожени за Готолия без неговото позволение. Защо Йосефат не каза на сина си? Тази жена, която обичаше, изпълнена си долу поклонство. Тя е в бунт срещу Господа. Тя ще ти дава само лоши съвети и ще те отвърне от Бога. Казвам ти, Орам, зарежи тези взаимоотношения веднага, преди да те унищожат. Вместо това Йосефат не каза нищо. Освен това, Иосафат имаше писанията до себе си, в които Давид много ясно заявяваше: Блажен оне човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмевателите не стои. Псалм 1.1. Аз съм другар на всички, които ти се боят и на уния, които пазят твоите правила. 119.63. Иосафат знаеше всичко това, но не застана зад него. От брака на Юрам. И Готолия се роди син на име Охозия, който се възкачи на трона на 42 години. Библията казва за този човек. Също и той ходи в пътищата на Хавовия дом, защото майка му беше негова съветница в нечестието му. Второ ли дописи 22.3 Изведнъж Готолия бе станала дворцова съветничка в Юда. И писанието казва за тази нечестива жена. Погуби целият царски род от Юдовия дом. Стих 10. Уверен съм, че това беше планът на сатана през цялото време, да унищожи праведния род в Юда. Виждате ли, това бе родословието на Давид и писанията предсказваха, че от това родословие ще дойде мисията. Възлюбени, може да бъдете сигурни, че дяволът би опитал всичко, което можеше, за да усече родословието на Христос. Подобно и вие, ако сте последовател на Исус. Ако вие сега сте в кръвното родословие на Христос, Сатана ще се опита да вкара в живота ви някой, който да унищожи всичко благочестиво във вас. Нека ви кажа, как да разберете дали Сатана е посадил някой от своите пратеници, като ваш приятел. Точно сега сигурно си мислите, чакай малко. Не искам да поставям под въпрос моите приятели. Не искам да стана изведнъж подозрителен към тях. Моят отговор към теб е, ако те са истински приятели, ако са сраснали с сърцето ти в Христовия дух, няма нищо страшно в това да изпиташ в самоотношенията си с тях. И по-добре да погледнеш на всичките си приятелства в светлината на писанието, отколкото да загубиш своята душа. Лесно е да се определи дали най-близките ти приятели са от Бога или са поставени от врага, за да унищожат. Просто си мисли за най-добрия си приятел и после отговори на тези въпроси. Моят приятел клюкари ли? Говори ли лошо за другите? Обичали да спори върху писанията. Един постоянен всезнайко, който никога не достига до истината. Наричали благочестивите хора фарисеи. Разпознаваш ли в думите му дух на непокорство, завист или подозрение? Бълва ли жлъчни думи срещу своя брачен партньор? Успява ли да насажда в те лоши мисли за другите? Присъединил ли си се към него в бълването на горчевина? Ако приятелят ти отговаря на това описание – и ти си бе отречен от Исус поради това приятелство, трябва да знаеш, че дявол е посадил този човек в живота ти. Той има духа на Ахав и е бил изпратен да унищожи Христовото дело в теб. От друга страна, един истински благочестив приятел винаги ще вземе страната на Божието Слово по всеки въпрос, а не само твоята страна, защото си му приятел. Такъв приятел няма да те съветва в горчевината на греха. Вместо това той ще те обича достатъчно, за да ти каже истината. Нека ви покажа какво се случва с всяко Божие дете, което се сроди с ожесточена, нечестива личност. Има три ужасни последствия. Първо, ще бъдеш въвлечен в чужда война или проблеми за свое собствено съжаление. Библията ни казва, че царството на Йосафат е било в мир до този момент. И страх от Господа взе всичките царства на земите, които бяха около Юда, та не воюваха против Йосафата. Второ летописи 17.10. Юда бе благословен и преуспяваше изобилно. И никой не смееше да застане срещу тях. Но след като Йосафат се съсфати с Ахав, писанието казва, Ахав му предложи, Йосафат, да отиде с него в Рамот Галат. И той му отговори, аз съм както ти си, моите люди като твоите люди. Ще бъдем с тебе във войната. 18.2.3 Йосафат на драго сърце се забърка в една безнадежна война, война в която Бог нямаше участие. Еврейската дума за предложи, убеди от английски, в този пасаж означава успокоител на съблазън. Йосефат си позволи да бъде подлъган от Ахав във война, отговаряйки «Аз съм както си ти». С други думи «Аз съм твой приятел, аз съм с теб през цялото време». «Аз не ще те разочаровам. Можеш да се облегнеш на мен». Твоят близък приятел изпълнен ли е с окручение, омраза, гняв и води някаква война? Въмвлечен ли е във война, в брака, в семейството си или в личния живот? И ти, подобно на Йосафат, предлагаш ли му помощ и насърчение? Ако е така, внимавай. Ти си на прага да бъдеш забъркан във всичко това. Точно така. Много скоро ще се озовеш между шамарите в бъркотията на своя приятел и ще трябва да изявиш своята позиция. Ако приятелите е в проблемен брак, например, ще бъдеш заставен да вземеш нечия страна и накрая ще му съчувстваш през неговия развод. Пази се! Пази се, християнино, когато даваш утешение или насърчение на някой, който е в бунт. Ти заставаш срещу Святия Дух. И това те прави участник в греха на този човек. За нещастие, когато Йосафат се присъедини към Ахав във войната, той просто тласна приятели си в пътя към унищожение. Второ. Накрая ти ще свършиш, пренебрегвайки всички пророчески предупреждения и духовни съвети. Неодавна една жена дойде при мен, след като бе напуснала съпруга си. Тя ме погледна право в очите и ми каза, Бог ясно ми проговори. Той ми каза, че трябва да напусна съпруга си, защото има имал нещо по-добро за мен от този брак. За нещастие, най-добрият приятел на тази жена получил същото слово от Господа и е насърчил да се разведе. Ако имаш нечестив приятел в най-вътрешния си кръг, той ще ти дава всяко потвърждение, което пожелаеш, дори ако си в грешка. Всъщност, Сатана ще пълни главата ти с гласове на фалшиви пророци, всички претендиращи да говорят истината. Те ще казват, давай напред, всичко е наред, Бог е с теб. Но те ще те доведат до ръба на унищожението. Аз съм сигурен, че Йосафат беше убеден, че постъпва правилно, когато обеща да се присъедини към Ахав във войната. Всъщност, писанието казва, Иосафат каза още на Израилевия цар, моля, допитай се сега до Господното Слово. Второ летописи 18.4. Той каза, нека да попитаме Господ за неговото мнение по въпроса. Няма да действаме, докато не го чуем. И така, Ахав извика своите 400 фалшиви пророци. А те казаха, иди и Бог ще го предаде в ръката на царя. Стих 5. Всичките 400 гласове зазвучаха в съгласие. Няма проблем да започнеш войната. Бог е с теб. Но Йосефат не беше убеден. Той попита Ахав, няма ли тук освен тия някой Господен пророк, за да се допитаме чрез него? Стих 6. Йосафат искаше човек, за когото знаеше, че беше свят. И така Ахав изпрати да повикат Михей, който беше в затвора заради говорене на истината. Когато Михей се появи, този безстрашен човек се преспя на всичко, което се бе случило преди това. Той дори предсказа смъртта на Ахав, казвайки: Видях целият Израил пръснат по планините като овце, които нямат овчар. Стих 16. Той казваше, ще умреш в битката Ахав и Божият народ ще бъде разпръснат по хълмовете. Бог направи словото си към Йосафат и Ахав ясно, не оставяйки никакво съмнение за това, което мислише за цялата тази работа. Тя е обречена. Вървете на свой риск. Нищо освен смърт и поражение не ви очакват на бойното поле. До този момент Йосефат изглеждаше, че желая да се покори на истинското пророческо слово. Секащо той искаше да извърши всичко, което Бог му кажеше. През все това, през вековете, теолозите са се очудвали на това, което се случи след това. Когато ясното слово дойде, Йосафат го пренебрегна. Михей като че ли усети неохота в Йосафат да се покори. И той завърши предупреждението си с думите. Слушайте вие, всички люди. Стих 27. Вярвам, че Михей гледаше право към цар Йосафат, докато казваше «Вие, господине, внимавайте на думите си. Всичко това е една демонична измама. Всичко, към което ви води е унищожение не можете ли да разберете, че приятелството ви Сахав е изцяло погрешно? Той е един идолопоклонник. Моли ви, не слушайте всички тези лъжливи гласове. Невероятно, но следващия стих казва И така, Израилевия цар и Юдовия цар Йосафат възлязоха в Рамот Галаат. Стих 28 Йосафат тръгна на война заедно с Ахав, пренебрегвайки напълно Божието предупреждение. Възлюбени, може да се хваляте по всекакъв начин относно това, колко обичате Божието Слово и желаете да му се покорите. Но ако не избегнете от измамата на нечестивите приятели и не търсите проницателността на Святия Дух, накрая ще пренебрегнете Божието Слово. Вие може да предупреждавате приятеля си в неговата война, но когато стане напечено, той ще ви предаде на врага. Точно това се случи с Иосафат, когато отиде на война заедно с Ахав. Злият цар направи така, че Иосафат да бъде убит. Той му каза да облече неговите царски дрехи, докато Ахав се облече като войник. По този начин Ахав си мислише, че асирийците ще да тръгнат след Йосафат, вместо след него. Да, но Ахав беше убит от стрела, която го прониса през една тясна пролука в ризницата му. И изведнъж Иосафат беше заобиколен от вражески войници, които бяха готови да го насекат на парчета. Царят разбра, че бе изправен лице в лице със смъртта и извика към Бога за помощ. Писанието ни казва: И Господ му помогна, защото Бог ги повлия да се отвърнат от него. Стих 31. И войната беше бедствие, точно както Михей беше пророкувал. Армията на Израил побегна в паника, като овце без пастира. Иосафат се върна в Иерусалим. Приятелят му хав умря, и армиите му бяха разбити. Само по Божия милост Иосафат избегна смъртта. Мога да си представя мислите, които летяха през ума на Йосафат, докато бързаше обратно към Иерусалим. О, Боже, благодарете, че ме избави! Сега разбирам опасността от ходене с нечестив другар. Никога вече, Господи. Няма да съм повече част от тази светска система. Край на всичко. Но краят на всичко не беше дошъл. Бог все още имаше спор с този човек. Трето. Последното и най-трагично следствие от дружбата с нечестив приятел е Божият гняв върху теб. Докато Йосафат бе на път за дома, Господ изпрати един пророк да го посрещне със следните остри думи. Иуи, Ананиевец син излезе да го посрещне и рече на цар Йосафат. На не нечестивият ли помагаш, на тие, които мразят Господа, обичаш? Затова гняв от Господа има върху тебе. Второ летописи 19.2 Бог казваше на Йосафат, ти не знаеш опасността и последствията от това, което си направил. Може да си мислиш, че е малко нещо това да се издружиш с някой, който е срещу мен. Ахав беше мой враг и доупоклонник, и ти стана приятел с него. Ти слуша нечестивите му думи и се впусна в неговата мръсотия. Ти не застана срещу това, Йосафат. Аз имам спор с теб относно това. В този момент, може би си мислите, аз разбирам, че Ахав беше нечестив, но доколкото преценявам приятелите си, по никакъв начин не мога да ги считам за Божии врагове. Все пак, поместете върху следните пасажи от Писанието. Който не е с мен, е против мен. Лука 11.23 Твоят приятел застава ли на Божията страна за всяко нещо? Непокорността е като греха на чародейството. Първо царе 15.23 Съветът на твоя приятел пълен ли е с бунт и непокорство? Който оправдава нечестивия е мерз от Господа. Причи 17.15 Приятелят ти говори ли лошо за благочестиви хора? Това не е игра. Твоите приятели са сериозно нещо за Бога, защото действията им имат сериозни последици. Предаваш устата си на зло и езикът ти устроива коварство. Като седиш, говориш против брата си. Разсяваш клетва. Разсъдете прочей за това, вие като забравяте Бога, да не би да ви разкъсам. Псалм 50, 19, 22 Чуйте пророк Исаия. Защото рече, наистина, те са мои люди, поради любовта си и поради милосърдието си той сам ги изкупи. Но те се възбунтуваха и оскърбиха и негов дух. Затова той се обърна, те им стана неприятел и сам воюва против тях. Исаия 6380 Бог действително се обръща срещу онези, които не зачитат Неговото Слово. В случая на Йосефат, Бог докара война и притеснение върху Юда. След това муавците и амонците, и след тях и муанците, дойдоха да воюват против Иосафата. Второ Летопис 21. До този момент Юда бе се радвал на голямо спокойствие. Но сега Иосафат виждаше как враговете идват от всички страни, готвики се да разрушат царството му. Павел пише, защото Божия гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които препятстват на истината чрез неправда. Римляни 1.18. Тук апостол говори за хора, които знаят истината, но я пренебрегват, твърдейки, че не съществува. Казано просто, Божият гняв е върху всички, които потъпват истината, не правейки нищо за нея, подобно на цар Йосафат. Слава Богу, писанието казва, Йосафат се оплаши и предаде се да търси Господа и прогласи пост по целия Юда. Второ летописи 23. Царят смири себе си и се покая. Йосафат се наведе с лице до земята и целият юда иерусалимските жители паднаха пред Господа, та се поклониха Господу. Стих 18. Бог отговори на съкрушеността на Йосафат, като даде на Юда пълна победа над муавците. Накрая Библията казва, царството на Йосафат се успокои, защото неговият Бог му даде спокойствие от всякъде. Стих 30. Нека завърша с това последно предупреждение. Въпросът за мъдрият и предпазлив избор е една грижа за цял живот. Истината е, че може да избегнете едно неразумно взаимоотношение, но веднага след това да се втурнете в друго. Писанието ни казва, че историята на Йосафат завърши трагично. А след това юдовия цар Йосафат се сдружи с Израилевия цар Охозия, чието дела бяха нечестиви. Стих 35. Йосафат направи същото нещо отново. Той се сприятели с нечестивия Охозия, точно както го беше направил Сахав. Този път Бог изпрати един пророк до Йосафат да му каже – понеже си се сдружил с Охозия, Господ съсипа твоите дела. Стих 37 Божият дух изостави този доскоро праведен човек, защото той не желаеше да се подчини. Възлюбени, Библията е много ясна по този въпрос за приятелството. Не вързвай приятелство с ядовит човек и не ходи с гневлив човек, да не би да научиш пътището му и да приготвиш примка за душата си. Причи 22, 24, 25 а уния, които се отклоняват в кривите си пътища, тях ще отведе Господ заедно с уния, които вършат беззаконие. Псалм 125.5. Вземи решение днес. Ако имаш нечестиви приятели в своя най-тесен кръг, изхвърли ги оттам. Бог в своята милост ще те освободи от връзките на врага, както направи с Осафат. Но истината е, че никога не трябва да спираш да си внимателен относно опитите на Сатана да постави в живота ти някой, който ще разруши Христовото дело в теб. Помоли се, Господи, отвори очите ми за всички мои приятелства. Помогни ми да виждам ясно дали са добри или лоши, угодни или неугодни на теб. Нека всички мои приятелства носят слава на теб.